Еголифтинг. Не буквално, ами... Да, еголифтинг, това е истина. Аз съм примерно 50 кила, питам се да правим лежанка 100 кила. Двойно на това. Мале, колко съм. Ето видео, тук може си... Не може да се обърна гърба. Какво е това, бе? Що се чувствам колко съм? В принцип бих ти дал една причина, но ти не правиш това, че едва ли заради това. Сигурно, защото съм имал десен като куче. И това. Колко направи? Знаеш какво е да гумваш? Това съм го чувал. Да. Това ще я кажам, че причината, ама ти не гумваш. Така че... Да. Флекс. Бях като биологичен разбирач. Като Кажи това? ми, що като ги правя набиранията, усещам някаква болка ето тук, като се дигна ето тук и някъде... Я пробвай като мен да се набира. Без палец. Без палец. Така е само. Това ще лъска. Ага. Гледай, ако можеш да не си така ръцете, ако може така по-лосно да ти е... Колко е така, да. Таки по... Така като... Да, така ме боли. Да, и на всичкото отгоре като... Гледайте колко съм умен. Като... не го приказва. Като не използваш палеца, влиза повече гърба. Ага. Това е... Много излажа. Да. Оп. Така, още. Леле, още едно пълно. Леле, камък. Значи, ladies and gentlemen, ако за предмишница взимате, давам съвети, tips and tricks, ако покажеш някой. Взимате един дъмбел, колко кила искате, колко се може по-тежко, ние сме го лифтери, аз съм, той не е. Взимате и правите кърлове, така. По 4-5 серии, по 12 повторения, кърлове за предмишница. След това взимате една идея по-леки, райзинг, така. Това е за тренираме, дългия и късия супинатор. А кърловете са повече за пронатора, късия пронатор тук. Вие какво е хубаво да си с мене? Да. Давам и лекции. Пак ме забавя нещо. Аз, защото съм го фанал така с пръст. Не знам как ти. И после, като правите кърловете, райзера, после правим екстензия, така. Пак с кела и така нагоре. Ще да бъде стресиран сега. Това аз трябва да прикарам, за какво съм стресиран. Тук мога да направим цял подкаст. Подкаст на депресирането. Че съм влюбен. И в моя случай днес споделена любов невъзможна. Също така проблеми с здравето, също така проблеми с житейски планове. Цяло моите белички, да. Хормона ми на стрес се удря и на кортизола бие яко.
Какво? Трибулис терестис на латински, на български бабите. Това ми звучи като там уния, не сме ходили да показват тия тренировки, италиански неща. Не, трибулис Някакъв тралолео. Тралалео. Да, бе, Тум, сапур. И балерин капучино. Някаква Балерина балерина капучина? капучино и капучино от някакъв си. Капучино, асасино. Моя мозък е доста родно. Той направо мирише. Ако нещо измирише, то сигурно от мозъка. Също, да. Какво беше? Балерина капучино, но. Специално сеньора. Е, още такива, какво беше? Бър, патапим. Добре, айде, направи си серията, после ще продължа. Браво! Какво? Сега се оказа връчно, то пак се смее. Той някой ще каже, че е луд. Смее се сам. Какво прави да учете в техническия? Това е. Това са страничните ефекти. Съдбата ти е писана. Още преди 15 години. Окей. Цикам се само. Казвам нещо, колкото да... Говоря колкото да кажа нещо, както баба ми вика. 30. Още 70. Да, аз така ще чувствам. Чай да направя пак. Чуда се да се промни на това. Бррр. Чай се промни. После седи телефона да правим тренировка. Можеш сега да тренираме мозъка и мой тялото. Елена ми писа. Стихи или нали Христос Християн Мусулмански князь. Да ризваме ли? Яла тука. Brain rot quiz. Then you're absolutely spank diddly umptiously right. On to question 3, the last question of the easy level. Who is this? Tum, саху. If you said tum sahur, then you're correct. If you said bum bini guzini, then you're correct. On to question 8. Who is this? Ало, да. По училището, защо? В училището едва ли. Тук съм в училището. Не, аз ще взема върна и захода. Махай го това от Що? Махай го това от тук. Ти искаш ли? Аз един добър приятел и бъдвам. Желание. Просто да ти кажа, не знам. Най-са двете заедно. Няма да знам какво ще направим. Това беше за мен. От мен тренировката. I wanna take you away. Тениските са влечени.
Damn. Наверно, не трябва малко. Ти имаш дълъг бицепс, това ти си спечелил лотарията в генетиката. Не се базикам. Не знам какво е дълъг бицепс, но... Единствено, което тъпо е, че по-трудно се тренира дългия бицепс. Защото е много голям мускул, ама като го... Тренира го нормално и ще порасне. Докато в моя случай само Ани то утре, ако ще излизаме, искаш ли някъде като днес, като това време?